представители на цамблаковия род в емиграция в Западна Европа. Григорий Цамблак, 1364-1420 година, и Киприян Цамблак, роден около 1330, починал 1406, са най-забележителните представители на видния болярски български род Цамблак. Григорий Цамблак, който е бил митрополит Киевски между 1415-1419, нарича свети Киприян брат на нашия отец, под което най-често се разбира, че Киприян е бил чичо на Григорий. Киприян от своя страна спомага за успехите на Филотей през второто му управление на Цариградската патриаршия между 1364-1376 година. Помирението на сръбската и българската църкви и укрепването на руската църква. През 1373-74 година е бил изпратен с първа мисия в Киев, за да помири руския митрополит Алексий с княза на Твер и последния с литовския княз Олгерд. Митрополитът бил отлъчил от църквата княза на Твер. Един от посланниците на цариградския патриарх Филотей е именно Киприян Цамблак, който пристига в Литва в края на 1372 година и остава там до пролетта на 1374. След това заминава за Твер при княз Михаил Александрович. Там пристига цариградския митрополит Алексий, който се подчинява на указанията на цариградския патриарх. Алексий и Киприян се отправят заедно в Переслава Залески, където Киприян се запознава с игумените Сергий Радонежки и неговия племенник Теодор Симоновски. Киприян успява да се утвърди като предстоятел на руската църква и обединител на разпиняното паство едва след смъртта на великия московски княз Дмитрий Донски. През 1388 година името му вече се споменава като митрополит Киевски и на цяла Русия Кир Киприян. Киприян извикал в Москва своя племенник Григорий, също византийски, патриаршески дипломат. През 1406 година, за да помогне във възникналите спорове между Литовското и Московското княжество. Православното население, живеещо в чертите на Великото Литовско княжество, през 14 век вече не желаело да бъде подчинено в църковно отношение на Московската митрополия. Литовският княз Витов 1392-1430 изразявал това всеобщо недоволство в страната си, предизвикано от нежеланието на московския митрополит Фотий да идва, за да служи тук. Вселенската цариградска патриаршия отказвала да учреди отделна киевско-литовска митрополия, каквато в миналото е съществувала. Витов свикал в старинния град Новогрудек на 15 ноември 1415 година в църквата Света Пречиста, архиерейски събор, на който Григорий Цамблак бил избран за киевско-литовски митрополит, с духовна власт над огромна територия в Великото Литовско княжество – Мала Рус и Велика Рус, обхващаща днешните земи на цяла Прибалтика, Беларус, Северо-Западна Украина и Югозападна Русия. Московският патриарх Фотий не му простил това и успял да внуши на цариградския патриарх Евтимий II, управлявал между 1410 и 16 години, на два пъти да отлъчи Цамблак от църквата и да го обяви за свален от архиерейския трон. Третата анатема срещу него дошла от цариградския патриарх Йосиф II. Важен период от живота на Цамблак е подчертано активното му участие в последните заседания на Константския събор в периода между 1414-1418 година. През 15 век големите църковни събори изпълняват мисията на авторитетни международни форуми, на които освен църковни се разглеждат и важни политически въпроси. Константският събор цели обединението на християнския свят чрез сключване на уния между Римокатолическата и Православната църква. Всъщност към това насочва усилията си през целия си съзнателен живот и Григорий Цамблак.
държал бележител реч на латински език, шедьовър на славянското средновековно риторическо изкуство, заради което е увековечен по време на Константския събор на една миниатюра, находяща се в архива на Пражкия Карлов университет. Срещнал се лично с току-що избрание папа Мартин V, смятайки, че прогонването на турците от родината му и Балканския полуостров е възможно само с обединените усилия на християнските народи, а това означава преди всичко църковно обединение. За тази негова историческа крачка несъмнено са стояли идейно-политически убеждения, подплатени с народностния заряд в защита на избраната от него кауза, църковно единение срещу реалната османска заплаха, кауза, която е също така в унисон и с интересите на Литва и Византия. Безспорно той се е водил от желанието да изпълни разпорежданията на православната вяра и не подписва унията. Чистотата на вярата му е по-мила от свободата на родината, което го осъжда на изгнание до края на живота му. И двамата висши духовници от Цанблоковия род са съвременници на Третото българско царство. Много от техните роднини явно намират убежище от турския нашественик в топящата се и сама застрашена Византийска империя. В едно изследване на Джонатан Харис, озглавено «Един принц без стойност», Андрей Палеолог в Рим, 1464-1502 година, се описва изгнанническото житие-битие в Рим на един от византийските принцове, Андрей Палеолог, роден на 17 януари 1453 година в Морея, син на Тома Палеолог. Намираме сведения за потомци сред неговите приближени на Търновския болярски род и ни давам материал за спекулации относно съдбата им след поробването на България. Това знатно византийско семейство емигрира от деспотство Морея в Вечния град през 1461 година заедно с свита от свои приближени или фамилиарес. Претендентът за византийския престол е доста критикуван от съвременниците си и е портретиран от изследователите като аморален и екстравагантен плейбой. Причина за крайната бедност, която го съпровожда до края на дните му. През целия си живот до смъртта си в изгнание той не престава да играе активна и важна роля в папските церемонии, заемайки най-почетно място, например в процесията по време на церемониалния прием на литовския посланник в Рим на 11 март 1501 година, погребан с най-високи почести край своя баща в базиликата Свети Петър. Тома Палеолог управлявал Морея между 1430-1460 година като деспот, но постоянната му връжда с неговия брат и съдеспот Димитър оставя Морея беззащитна пред турската инвазия. Принуден е да бяга с семейството си на остров Корфу, по това време венецианско владение. През 1461, вече е в Рим, Тома апелира за благоволение и помощ пред папа Пий II, който го приема радушно и щедро, но не е в състояние да подпомогне военна кампания за освобождаването на деспотството. След което високопоставеният изгнанник умира във Вечния град през май 1465. Някои от свитата вероятно са придружили сестрата на Андрей Зоя в Русия през 1472, когато тя се омъжва там. Останалите в Рим са гравитирали около дома на представителите на фамилията на последния византийски император. Киприан, митрополит Киевски, руски и литовски, е признат официално през 1472 за светец и чудотворец, чиято памет почитаме на 16 септември по нов стил или 29 по стар стил, а на 27 май всяка година се почита обретението на мощите на свети Киприан Киевски. Това е много вероятно да се е случило и при активното участие на новата руска царица от Палеологовата династия,
И нищо чудно, ако срещу придворните, които се е придружавали, да е имало наследници на търновските боляри цамблаковци. Архивите ни дават редица имена на личности от най-близкото обкръжение в домакинството, като Михаил Аристобул, Мануил Палеолог, Георги Пагумен, които придружавали Андрей в Бриндизи през 1481. Димитър Раул Кавакес, който представлявал братята на Зоя на венчавката и в Москва. Подробни сведения има за постоянна стопяваща се издръжка, предоставена от папската курия за нуждите на византийската знат, което затруднявало изхранването на всички зависещи в емигрантския градски двор. Например, за януари 1486 година той получил само 66 дуката. През 1488-89 години само по 100 дуката месечно, а даже често и по по-малка сума е изплащана на византийския деспот. С приемането на папската тиара от Александър VI през август 1492, месечните помощи спадат на 50 дуката, което води деспот Андрей до продажбата на титлите си на френския крал през 1494 година, с оговорката последния да ходатайства настоятелно пред папата за възстановяване на предишния по-голям размер на месечната издръжка. Герарди пък документира как в 1481 година обеднелият деспот успява да прехвърли грижите за поне един от членовете на своя своеобразен емигрантски двор на отговорността директно на папата. Теодор Семблако или Цамблакон от Константинопол започва да получава по 3 дуката месечно от апостолическата камера между 1470 до 1493 година и често е записван в архивите като член на фамилията на господаря на деспотство Морея. И това не бил изолиран случай. Катерина Замплакониса или Цамблакониса също е получавала подобна пенсия от 1489 до 1504 година и безспорно е била в родствена връзка с Теодор Цамблак. Константин де Морея, Теодорина де Мори, Мегалия де Морея и Ефрасина Палеологина и нейната дъщеря Томасина Кантакузина и двете де Морея по всяка вероятност също са били сред членовете на бившия двор на деспота на Морея Андрей. Надеждите за победа над Османската империя се подхранвали от започналият още в края на 14 век упадък на Златната орда. От 1357 до 1380 година се сменили на татарския трон 25 хана. От това държавно обединение отпаднали Хорезъм, Астрахан, Полша и Литва, завзели земи по долния басейн на река Днепър. Татарският правител Мамай претърпял съкрушителен разгром в битката с войските на Обединените руски княжества, начало с Москва, в Куликовската битка през 1380 година. Хан Тохтамиш овладява вътрешните смутове и укрепва централната власт. Той разгромил Мамай на река Калка и през 1382 напредва към Москва, която завладява чрез измама и подпалва. Когато през 1381 година митрополит Киприан Цамблак Киевски поема и митрополитския престол на Русия, то една от първите му инициативи е да въведе почитанието към светия благоверен княз Александър Невски, победителят на тевтонските рицари, именно за пример на всички борещи се против татарската напаст. Руският народ се освободил окончателно от татаро-монголското робство през 1480. Това засилва и надеждите на морейския деспот Андрей да мобилизира европейските държави от изток и запад за прогонването на мохамеданските наследници от Европа и възстановяването на Ромейската империя. Именно тогава той предприема първото си посещение в Русия. Записите в апостолическата камера свидетелстват, че папа Сикст
изплатил авансово на принц Андрей издръжка за 2 години през декември 1479 година с цел да покрие нуждите му за времето на отсъствието му в Русия, където отишъл да търси подкрепа срещу османските завоеватели. Така през 1480 той пристига при сестра си Зоя, или вече София, в Москва. Впоследствие тя се жалва, че е останала без бижута, понеже дала на брат си всичките си скъпоценности. Съвременни източници сочат между 60 и 100 придворни, последвали Зоя в Русия. Сред тях по всяка вероятност са били Йоан Херметиан, лекарят Критополос, който придружил децата на деспот Тома в Рим през 1465, Стамат Бранас, Тома Ралис, споменати като фамилиарес на морейския деспот в папските списъци от 1474 година. Докато пътува обратно от Русия за Рим през юли 1481 година, Андрей и 13-те му знатни придружители спрели в Мантуа. Маркизът ги посрещнал като скъпи гости и на изпроводяк ги дарил с препоръчително писмо до ферарския дук в неговата далечна родствена връзка с династията Малатеста и голямата нужда, в която се намира. След смъртта на баща им, децата на морейския деспот Теодор са поверени на гръцкия кардинал Висарион, починал в Равена на връщане от неустановена дипломатическа мисия във Франция, който сам бил емигрант от Византия. Тъй като майка им, деспотица Катерина Захария, починала още на Корфу, тък му той осигурил образованието им и договорил венчавката на Зоя с великия московски княз Иван III през юни 1472. Било плановано най-напред да омъжат принцеса Зоя за кипърския крал Джеймс II, но историята за нейния годеж през 1466 година с член на италианската фамилия Карачиоло се базира единствено на късната и ненадежна хроника на псевдофранцис. За договаряне с родяването на палеологовия дом с великокняжеския двор на Иван III, негово високо преосвещенство Висарион, настойник на децата на морейския деспот Тома, изпратил един грък на име Георги в Москва, за да ръководи преговорите за сватбата. Само няколко месеца след венчавката на Зоя, покровителят на византийските принцове починал и започнало мъченичеството на Андрей в търсене на средства, като през 1475 година дори обявил за продажба на своеобразен търг правата си върху троновете на Трабизонт и Константинопол на краля на Неапол, бургундския дук и дука на Милано. Той наследил титлата деспот на море от баща си и императорската титла от своя чичо Константин XI, последният византийски император. Андрей не бил първият член на династията на палеолозите, който обмислял подобна сделка. В 1399 година император Йоан VII палеолог предложил да продаде Константинопол на краля на Франция срещу годишна издръжка и един френски замък. Дълбокото убеждение и посвещаване в търсене западноевропейска подкрепа срещу османците на дядото на Андрей, император Йоан V, го отвели още през 1369 година в Рим, лично да поиска такава от римския папа. Един от войчовците му, Йоан VIII, участва в Флорентинския събор през 1438-39 година, на който събор се сключва уния между източната и западната църква, а през 1452 другият му войчо, Константин XI, праща до папата отчаяни послания за помощ от обсъдения вече Константинов град. Самият баща на принц Андрей, Тома, който рядко показвал особено усърдие в битките против турците, прави опити да издейства папска помощ, като през 1460 година окуражава населението на Моненвазия да постави града си под протекцията на власт на Пий II. По време на изгнанието си в Италия постоянно търси гаранциите на папата за отвоюването на Морея
И така в началото на 1462 година получил папски индулгенции с призив към вярващите да го подкрепят с контрибуции и молби за помощ. Деспот Андрей продължил тази политика за събиране на Запад на средства за военна експедиция с цел освобождаването на морея. През късното лято на 1481, скоро след завръщането му от Русия, папа Сикс IV му предоставил 2000 дуката и той веднага заминал с няколко придружители за Южна Италия, естествен плацдарм за атака, където през октомври получил допълнителни средства от Ферранте, кралят на Неапол. Колкото и критични към деспот Андрей да са много историци, включително Рансиман, че е злоупотребил, пренасочвайки дадените му от папската хазна финансови средства вместо за освободителен поход за личните си нужди, и бил прекарал октомври и ноември в Бриндизи, наслаждавайки се на гостоприемството на неаполския монарх, без да има и намерение да се сражава с османските окупатори, трябва да му признаем усилията в тази посока. Преди края на 1481 наистина една нова военна кампания за освобождаването на Морея изглеждала вероятна, но основание успехите постигнати в сраженията с турците, обсъдения от тях остров Родос е освободен. През септември армията на крал Ферранте отблъсква турците от Отранто, а смъртта на Мехмед II на 2 май същата година отваря гражданска война към синовете му Баязид и Джем. Ситуацията за Андрей изглежда оптимистична за една контратака под водителството на Ферранте неаполски. За съжаление, към есента става ясно, че Османската империя няма да се разцепи. Баязид II завзема окончателно властта в Истанбул, а конкурентът му и негов брат Джем Султан сам става бежанец в Западна Европа. Християнският свят е все така разединен, за да се възползва от постигнатите военни победи на мюсюлманските завоеватели. През 1490 година византийският деспот напуска Рим за втори път и се отправя отново за Русия, придружен от посланиците на великия московски княз Дмитрий и Мануил Рали. По всяка вероятност не намира подкрепа там и скоро го намираме във Франция, където Шарл VIII, който щедро покрива разноските по пътуването му в отговор на Андреевия подарък – бял сокол. Англия, която морейският деспот посещава през януари 1492, се оказала по-малко гостоприемна. Хенри VII възложил на ковчежника си лорд Дънхъм да плати на госта каквото там прецени и да му даде пасаван за придвижване до границите на кралството. Макар някои съвременни изследователи да виждат това европейско пътешествие с очите на Константин Ласкарис, който описва, че Андрей скитал по земята като просяк, и акцентират на непродуктивната финансова експедиция до Русия, трябва да признаем, че принц Андрей е следвал стародавната византийска политика за привличане за каузата им на западните монарси. Още дядо му, император Мануил II, е провел подобна лична визита в европейските дворове през 1399-1402 година, за да търси военна помощ за обезкървението от битки Константинопол. Също такива договорки са постигнати в Рим през месец септември на лето господне 1494 с френския крал Шарл VIII, според които деспотът ще предаде на Шарл всичките си права над трона на Константинопол, Требизон и Сърбия, а срещу това ще получи годишна рента от 4300 дуката и лична гвардия от 100 конници. Това в никакъв случай не било единствено безотговорен стремеж на знатния византиец да се освободи от финансовите притеснения на живота в емиграция, защото нарочни клаузи в този договор запазват на Андрей Палеолог морейското деспотство и предвиждат специфични ангажименти от страна на френския крал за обявяване война на турците, за връщане деспотството на правоправещия наследник и господар. Само безвременната смърт на крал Шарл през 1498 попарва тези надежди. По-малкият брат Мануил Палеолог, който нямал титли за продан,
Напуска Рим в началото на 1474 в опит да си намери военен пост при дворовете на европейските владетели. През ноември се представя на миланския дук Галеацо Марка Сфорца с препоръчително писмо от папата. Скоро след това е при бургундския дук Шарл Горди, но изглежда предложените от него 100 екю месечно не го задоволяват и се връща в Рим. Според историкът Теодор Спандогино, Мануил до толкова се оплашил от великата бедност и нищета, в която живее обратно, че още през пролетта на 1476 година напуска Рим, но този път се отправя на изток и се представя на султан Мехмед II в Константинопол. За разлика от хладния прием в Милано и Бургундия, тук е прият с нечувана щедрост и благоразположение от султана и остава до края на живота си. Блестящата кариера на принц Мануил в Истанбул води до хипотезата, че е възможно и някои потомци на рода Цамблак да са останали или да са се върнали в пленения Константинопол заедно с други представители на румейската знат.